Президентът Румен Радев заяви категорично, че преди да започне преговори с Северна Македония, българите там трябва да бъдат вписани в конституцията им. В каква посока ще поемат отношенията между двете страни след размяната на посещение от управляващите, ще разговаряме сега с журналиста и водещ на предаването Брюксел 1 Милена Милутинова, на която казваме добро утро. Добро утро. Българите в Македония трябва да бъдат вписани в македонската конституция. От тях сме чували генерално от македонска позиция, че те признават всички, но защо точно искаме да бъдат вписани българите в тяхната конституция? Всъщност, организациите на македонските българи искат да бъдат вписани в конституцията. България подкрепя това тяхно искане и е съвсем обяснимо България да подкрепя това тяхно искане, защото в конституцията на Република Северна Македония са вписани всякакви други части от народи, но българите не са. И само българите не са. Нали, там са албанците, сърбите, ромите, дори бушняците. Просто нелогично е българите да не са вписани в конституцията. Защо го искат българите, македонските българи, техните организации? За тях това е много важно, защото по този начин се легитимират. Те съществуват чисто, освен физически и юридически в Република Северна Македония. В момента няма българи, заемащи места в държавни общински институции, полиция, прокуратура, съд, в Народното събрание. Нямаме министър, който да, да се самоопределя като българин. Има такива, които са. Няма. В други държави, между другото, имаме. В други държави имаме, без това да е някакъв проблем. Аз дори съм интервюирала такива на времето в Молдова, Владимир Кунев, вицепремиера. Той си каза пред нашата камера, че е българин. Това беше пред 90-те години. След това имахме в Унгария такъв случай и така нататък. Дилма Русев, нали, да не също казвам за Бразилия президент. С български корени. Тук става въпрос за наистина легитимиране на македонските българи и тяхното право да заемат определени места в живота на Република Северна Македония, чисто професионално, а също така и тук става въпрос и за човешки права. Нали, ние говорим, много пъти говорим за нарушаване на човешките права на македонските българи. Външно министерство неколкократно в последните месеци и години изпраща ноти за това. Бяхме свидетели на какви ли не перипетии, през които минаха македонските българи, създаване на фейс групи за идентифициране на така наречените бугараши, за да може те да бъдат разпознавани, да бъдат хулени, оплювани и така нататък. Сваляха се български номера на автомобилите в Република Северна Македония, подменят се паметници, рушат се паметници, подменят се каузи. Каузи се подменят. Ето, октомври месец, спомняте си разбитата плоча на войводата Велко Скочевирчето край Прилеп. Нали, и тогава, освен че беше подменен надписа, езика от български език беше истинки на македонска имена, норма. Които са загинали за... Да, беше подменена и каузата на тези хора, за какво са се борили. Няма как... Аз мисля, че първо това не е... Не говоря за добросъседско, то не е европейско. Не виждам коя европейска държава може да приеме такова отношение към историята, към паметниците и към човешките права. Защото вижте за какво става въпрос в Република Северна Македония. Искам да поставя един акцент, понеже премиерът на Република Северна Македония, когато беше гост тук с цялото си правителство, каза на пресконференцията пред журналисти, че българите ще бъдат вписани в Конституцията на Република Северна Македония, но това е дълъг процес. Той е един конституционен процес, ще трае много дълго. Няма да може, посланието беше, че няма да може това да стане преди България да вдигне ветото. И съответно и президента Румен Радев каза, че преговорите могат да започнат едва когато са вписани в Конституцията. Едва тогава. Защо е важно това? Защо е важно това да стане сега? Защото и до ден днешен децата на македонските българи учат наистина откровени лъжи и обидни квалификации за техните предци. Те учат, че българите са, освен татари и монголи. Чували сме го. Нали, което не можем да кажем, че е обидно, но не е вярно. Но другото, което е много по-страшно, е, че българите са фашистски окупатори. Какви деца ще растат в Северна Македония? Какво поколение ще расте? Ако ние изчакаме с това да получаваме само едни добри обещания, че
и това наше изискване ще се изпълни, и другото ще стане. Още едно поколение ще бъде изгубено по този начин с облъчването, буквално с тези наистини. Сметнете колко е, как да кажа, колко е деликатно в едно семейство, в което се говори каква е историческата истина, и след това детето отива и в училище учи нещо съвсем обратно. Какво се очаква от това дете? Какво ще говори то в училище? Различно, да. Ето, затова говорим езика на омразата. Или ще стане аутсайдер, ако каже истината и това, което си говорят вкъщи, и ще бъде обект на подигравки, на оплювки. Или съответно трябва да признае. Или трябва да говори това, неистините, които са в учебниците в Република Северна Македония, за да получи необходимата оценка, а там се оказва, че има и намалено поведение. Един могат да намаляват и поведение. Много важен момент не си иска да коментираме по отношение на това как се развиват отношенията между двете страни, между България и Република Северна Македония. Имаше ли изобщо съвместно честване на Гоце Делчев? Това, което заяви външният министър на Република Северна Македония, Бояр Османи, каза, че все още сякаш не сме готови да има такова общо честване. Темата за Гоце Делчев е много голяма, но във всички случаи по-скоро Република Северна Македония трябва да узрее за историческата истина и да я признае. Защото вижте какво става в историческата комисия. Значи, темата Гоце Делчев е блокирала историческата комисия може би от 2 години. И при положение, че Гоце Делчев сам се е декларирал като българин, сам е направил това волеизявление, включително писмено, и то е останало за поколенията. Неговите наследници казват, включително в предаването Брюксел 1, че правнукът му каза последната събота, че Гоце е българин, братята и сестрите му са българи, майка му и баща му са българи. Много интересно, от майка и баща българи, какви се очаква да бъдат децата. И това буксуване за Гоце Делчев в историческата комисия, още повече при положение, че и съпредседателя от македонска страна, професор Драги Георгиев, беше признал в телевизионно интервю, че Гоце се самоопределял като българин. Президентът Стево Пендаровски беше казал също в едно телевизионно интервю. Други техни историци. Аз не виждам защо е такава спънка в историческата комисия. Дори българската страна, това професор Кирил Топалов го е казвал в нашето студио в Брюксел 1, че се е стигнало до формулировка, че Гоце Делчев, забележете, не, Гоце Делчев е българин, а Гоце Делчев произхожда от българско екзархийско семейство. Но македонската страна е искала да отпадне думата българско. Не искат да го признаят това със сигурност. И виждаме и поредният вандалски акт в тази посока. Скъсването на триколорните ленти от венците, които са положени на гроба на Гоце Делчев от българската делегация в Скопие. Тема, която нашия премиер вече дискутира с македонски. Това показва още веднъж, че езика на омразата продължава. Актовете на омраза, на неприятелство, на вандализъм продължават. Те не са един и два. Тук става въпрос за историческа личност, която би трябвало да ни обединява, да ни свързва. Затова говорим и в договора за обща история. Между другото, когато договорът между България и Република Северна Македония е залегнал в преговорната рамка, с която Македония един ден може би ще стартира преговори за членство в Европейския съюз, вече Европейската комисия ще има правното задължение да следи дали този договор се спазва. Защото ние виждаме многократни доказателства, че този договор не се спазва, включително и срещата на президента Пендаровски с Омо и Линден, което е, по-моему, а и по мнението на доста юристи, е нарушение на договора, защото когато имаш ангажимент да не поддържаш сепаратизъм в съседната страна и приемаш една организация, която има откровено сепаратистки нагласи, какво показваш? Още повече президентът Пендаровски отложи веднъж тази среща. Спомняте си, че преди посещението на Кирил Петков в Скопие имаше такава насрочена среща. Тя беше отложена и в момента, в който беше видян гърбът на нашите държавници, тази среща се състоя. Нещо повече, външно министерство изпрати нота, протестна. Отговорът какъв беше, че такива срещи ще има. И имат свободата да ги провеждат.
имат свободата да ги провеждат. Как виждаме, разбира се, развитието имат свободата, на отношенията ни? Имат свободата да провеждат каквито срещи намерят за добре, но, но пък знаците, които дават също... Не са в посока добър диалог с България, това е сигурно. Те са показателни. От една страна имаме в един момент, в който показват, че имат положителна насока тези отношения, от друга страна по-скоро не се всичко, доказва това нещо. Всичко е в ръцете. Аз мисля, че много хора са го разбрали. Тези, които не са, предстои да го разберат, че всичко е в ръцете на Скопие в момента. Не в ръцете на България, защото България протяга ръка и през годините много пъти е протягала ръка. Първи признахме Република Македония тогава, нали, за независима държава. И с това отприщихме процеса на признаване. Не спомняте си, че тогава президентът Желев разговаря с президента Елцин и Русия призна Република Македония след нас и след този разговор на двамата президенти. Военна техника им дарихме. Много други жестове имаме. Но в момента това, което в България искат, то не е извънредно. То е съвсем в реда на нещата. Виждаме, че Гърция го постигна. Гърция дори смени името на Република Македония и тя е Република Северна Македония. Виждаме, че не е толкова трудно да се направят конституционни промени. И очакваме да видим какво ще се случи от тук нататък. Винаги гореща тема. Да. Милена Милотинова, журналист, създател на документални филми, хрониката на едно национално предателство, само защото бяха българи филми, печелили доста награди. Милена Милотинова, журналист, за щастие колега в България, България On Air.